Изтичат последните дни за номинации на нов главен прокурор, за статута на обвинител номер 1 и отговорността на тримата големи в правосъдието. Ще си поговорим сега с Антон Станков, бивш министър на правосъдието. Здравейте. Здравейте. Да започнем така. Трябва ли бъдещият главен прокурор да бъде от средите на прокуратурата или да е бил прокурор в кариерата си? Историята сочи, че до момента няма прокурор от кариерата, който е станал главен прокурор. Обикновено това са били хора извън прокуратурата. Може би това е добре, защото прокуратурата е един много така сериозен строй, дисциплиниран, пирамидален, иерархичен и външно лице може би е по-добре да управлява прокуратурата. Да припомним, само Иван Татарчев... Не казвам, че няма възможни кандидати в момента вътре от средите на прокуратурата, но... По-добре е някой отвън казвате. Историята случи, че няма такъв. Иван Татарчев беше адвокат. Адвокат. Борис Велчев беше преподавател по наказателно право. Никола Филчев беше също преподавател. Тогава беше заместник на правосъдието на кабинета на Костов. И съдия във Върховния касационен съд беше Никола Филчев. Да, и Сотир Цацаров беше също съдия. Съдия Пловдивския окръжен съд. Да. Сега, заради спецификата на номинациите, които бяха в Закона за съдебната власт, променени сега последните преди 3 години, горе-долу може да има 3 кандидатури, защото прокурорската колегия е съставена от 11 души и по 3 човека могат да номинират един кандидат. Това е достатъчна гаранция за качествен избор ли е? Мисля, че да. Закона позволява да има номинации. Качественият избор се взима от цялата колегия на Висшия съдебен съвет. 2/3 мнозинство трябва. Целият пленум. Пленум, да. Прощайте. Да. Смятате ли за пропуск в закона липсата на ограничение един член на колегията да предлага само един кандидат? Сега в момента може един член на прокурорската колегия да се подпише по 2 номинации. Мисля, че не е пропуск. Мисля, че не е пропуск на закона, защото избора на който и да е в Висшия съдебен съвет, дори да е някакъв районен съдия в най-малкия районен съд в България, означава консенсус. Мисля, той трябва да бъде избран с някакво мнозинство. Така че, мисля, че е по-добре да има колективна кандидатура. Да. Президентът проведе консултации за критериите за нов главен прокурор. Някои видяха в това преднамерена намеса. Вашето мнение какво е? Президента има решаваща и завършваща роля в избора на главния прокурор. Така че мисля, че това, което той направи, беше навременно, преди стартирането на хронологията на изборите. Те ще започнат на практика след средата на юли някъде. Мисля, че се падаше. Да, 15. Но аз приветствам тези усилия на президента, защото те създават усещането за публичност, за наблюдение върху тая процедура. Обществено наблюдение. Лихт, така да кажем. Осветяване. Да. Добре, до каква степен обаче политиците влияят всъщност на избора на нов главен прокурор? Ами този избор по принцип е политически. Защото съвсем скоро бяхме свидетели как холандският външен министър каза, че България няма да стане член на Шенген, докато не реши проблема с корупцията. Ключова фигура за решаване на проблемите с корупцията в България е главният прокурор. Тоест, този, който ще бъде следващия главен прокурор, е ключова фигура, политическа, за политическото бъдеще на България. Дали България ще бъде в Шенген или няма да бъде. И сега тук някой ще подскочат, ще кажат, ама това не е ли застрашаване на разделението на власт? Ами, те властите много ясно са разделени в Конституцията. Съдебната власт е департизирана, но не и деполитизирана. Няма как да се избяга от политиката в съдебната власт. Има забрана за членство в партия. И, за съжаление... В момента има ли политическа дейност прикрита зад някаква цвят на тогата? С неудоволствие ще го кажа, но според мен има. Част от структурите, които са професионални структури, озаглавени, че са професионални структури,
получават външни финансирания и се занимават на практика с политическа дейност. За Съюза на съдиите най-вероятно имате предвид? Ами, да речем, да. Не искам да се конфронтирам с колегите, просто да. Те сами трябва да си бъдат коректив. Доста често призиви към Лозан Панов има за определена политическа кариера. Ами, познавам Лозан Панов лично, доста отдавна. Има някакъв стремеж в него, такъв, който... Какво да кажа? Всеки знае себе си. Казахте отдавна, всъщност има ли промяна, откакто го познавате? Защото някой казва, че има доста рязка промяна. Има. Този Лозан, който аз познавах, не е този Лозан, който е в момента. Тоест... Хайде да продължим. Бихте ли се запознали с този Лозан? Нямам контакт. Да. Нямам контакт. Добре. С новия Лозан нямам контакт. Добре, с новия Лозан нямате контакт. Ще се поговорим за по-нататък и специално за отговорността, които някои кръгове в България смятат, че са фрустрирани специално около Лозан Панов. Но тъй като си говорим за главния прокурор, как оценявате всъщност вие мандата на Сотир Цацаров? По принцип, ако така ми погледнете биографията, смисъл интервютата в исторически аспект, аз избягвам да давам оценки. Сотир Цацаров, според мен, имаше успешен мандат, съответно неизбежно свързани с скандалите, свързани с поста на главен прокурор. Много силен финал дава в момента. Всъщност, някои от нещата, които прави той сега, може би... Кое трябва... смятате за силно като финал? Операциите? То се вижда. Операциите, желанието му да преструктурира прокуратурата, това са неща, които обикновено се правят в началото, а не в края. Изненадан съм, но са логични, хубави. Добре. Преди две седмици, всъщност, в интервю за Офанзива, Данаил Кирилов, който също има право да номинира... Като министър на правосъдието. Да, като министър на правосъдието, кандидат за нов главен прокурор, каза, че ще предложи фигура за нов главен прокурор само при остра необходимост да се коригира, ако се създаде внушение за предрешеност или се предпоставя неуспех на процедурата. Подкрепяте ли едно подобно решение, тъй като вие също бяхте министър на правосъдието? Приветствам такава заявка. До момента министър на правосъдието не е предлагал главен прокурор. Ако колегата Кирилов се така поставя в ролята на коректив, това е много хубаво, много ангажиращо. В същото време, като част от изпълнителната власт, трябва да си дава сметка, че отговорността му е много, много по-голяма, отколкото, ако направи номинация, отколкото другите членове на Висшия съдебен съвет. Да, това може би ще бъде разтълкувано като опит за намеса. Отговорността му ангажира целият кабинет, всъщност. Да. Добре, т.е. подкрепяте подобно мнение. И друго, което приветствам при него, той е заявил тези дни, че ще подаде оставка, ако мониторинга не бъде прекратен. Да, мислех да си поговорим за това сериозно, в края на разговор. Обаче сериозна да... мъжка дума, много се надявам да няма повод да подаде оставка. Значи, и това е... мониторинг да падне. Да, това е в края на октомври, всъщност да кажем за мониторинга. Този мониторинг всъщност, айде вашето експертно мнение, трябва ли най-накрая да отпадне, защото това е като политически натиск за някой от правителствата и на Запад. Говорихме и за Холандия в интерес на истината. Това също тяно се използва. Тази лупа всъщност изигра ли вече ролята си, тъй като ние сме членове на Европейския съюз вече 12 години? Повече. Така, 2007-2012. Да. Този механизъм на мониторинг, много български думи такива. Да, да, да. Богоров, ако беше, щеше не, да се заради. Не ги харесвам, но както и да е. Наблюдение. Наблюдението всъщност се използва за вътрешно-политически цели. И в този смисъл на мен не ми допада. Ние тук от България подаваме една информация, която отива в Брюксел, къде точно отива не е ясно. Обработва се и от Брюксел почва да се упражнява политическия натиск обратно. Така, не ми харесва.
аргументите на тези политици пък са, ето по този начин можем само да притискаме българското правителство, което да осигури върховенството на закона, което според тях е занижено. Ами, да погледнат себе си, после да дават оценки. Добре, ако не отпадна този мониторинг, в действителност правосъден министър трябва ли да подаде оставка според вас? Сега той се е зарекал. Да, той се е зарекал. Той в други според формации мене, подават оставка. Той си е поставил някаква невъзможна задача. Дано да успе. Но той е съвсем отскоро правосъден министър и не виждам, честно казвам, не виждам как ще се справи. С тази задача. Тази задача. Да. Той и всъщност... В същото време, пак казвам мъжка дума, приветствам, аз такива неща уважавам. България обаче изпълни ли критериите, за да може този мониторинг всъщност да отпадне? Защото мониторинга се решава не от България. Той е малко като с Шенген, нали? Всичко изпълняваме, само че не ни пускат в Шенген. Да. Та горе-долу същата история също, и с мониторинга. Да. Съвсем също. Да, препоръки изпълняваме, но той си остава. Така че, като че ли усилията на българските, на, и на правителство, и на каквото и там, професионални така съсловия, зависят от чуждо решение, което се взема в чужди държави. Така, да. Така е. Добре, според вас, изпълнили ли сме критериите, за да отпадне мониторинг? Ще ви преобърна въпроса. Ако не сме ги изпълнили и то мониторинг отпадне, означава, че не сме преборили корупцията. Това е един вечен проблем пред всяка една демокрация. Няма държава, демократична държава, която да е преборила. В тоталитарните, да. Там корупцията е преборена категорично. Да, България като демократична държава по-скоро се използва за политически цели, а не за... Не мисля, че сме много-много по-лоши от другите. То въпросът е да сме по-добри. Защото понякога, когато по-добри... се опитваш да настигаш някои демокрации, като имаш 45 годишни липси, трябва да показваш значително по-високи постижения, за да можеш да настигаш. Съгласявам се. Да. И сега за този механизъм за отговорност на тримата големи. Предвидена е възможност за временно отстраняване при привличането като обвиняем на някои от тримата големи. Става въпрос за председател на Върховен касационен съд, на Върховния административен съд и главния прокурор. Като се взема мярката с квалифицирано мнозинство от 17 гласа. Това защитава ли всъщност процедурата от конюнктурни интереси и от желание някой от тримата големи просто да бъде отстранен? Този въпрос стои много отдавна, може би от приемане на Конституцията още 90-та година, новата ни Конституция. Какъв е механизма за реализиране на отговорност на тримата големи? Не мисля, че в момента съществуващия правен ред препятства отговорност спрямо тях. Просто трябва да има някой прокурор, който да прояви воля, да образува дело и да нареди разследване. И аргументите са следните. Кой съдия ще тръгне да съди своя председател? Кой прокурор ще тръгне да обвинява своя прокурор? Да, своя началник. Значи въпрос е в друго. Не е в закона. Менталитета имате предвид? Ми да. Да. Добре, смятате ли, че за административни нарушения трябва да се стигне до временно отстраняване? Мисля, че е прекалено. Имунитетите отпаднаха. Те не са в този смисъл абсолютни имунитети. Те са функционални имунитети, свързани с функционирането на съдебната власт. Но чак за административни нарушения не мога да преценя, не знам. В момента в проекта не е предвидено такова нещо. Да. Питам само за информация и за това зрителите да си направят в крайна сметка информиран избор. Сега ще цитирам, аз много, по принцип не обичам много да цитирам членове алинеи, но 129 алинея 5 от Конституцията предвижда отстраняване на някои от тримата големи за тежко нарушение, системно неизпълнение на служебните задължения, действия, които накърняват престижа на съдебната власт. Да. Как да го разтълкувате и за зрителите да установят какво е тежкото
действия, които накърняват престижа на съдебната власт. Те са регламентирани тези неща в етичните кодекси, съответно на прокуратурата, на съда и така нататък. Така че там се тежко нарушение на как беше авторитета, урона на авторитета. Престижа на съда, накърняване на престижа на съдебната власт. Това е доста широко като понятие. Подлежи на... Чудя се, дали сте били свидетели последните години на подобни накърнявания на престижа на съдебната власт, обвинения към съдебната власт, които са накърняващи? Всяко един от тримата големи се напие и тръгне да кара и го фаня кат, не уронва ли престижа? Така е. За щастие, до сега такива случаи няма, май не е има. Няма такива, защото ги вози НСО. Да. Сега, между другото, една идея... Не знам, не мога да си го представя като хипотеза. Една идея за дисциплинарен съд за провинили се магистратите. Вие как подкрепяте ли една подобна идея? Тя беше лансирана на последните няколко седмици. Подкрепям и включително подкрепям идеята да има нещо като съдебен омбудсман. Защитник. Който да бъде ли магистрат или... Който може да е външен, но да е човек, който може да защитава магистратите срещу съдебната администрация. Напоследък, последните 4-5 години участвам в много дисциплинарни производства като защитник на съдии, прокурори, нотариуси, съдя, изпълнители и така нататък. И се сблъсквам с крайно разнородни решения, крайно разнородно устройство на закона. В смисъл, не са еднакви правилата за всички. Едните процедури се развиват по правилата на наказателно-процесуалния кодекс, другите по правилата на ГПК, третите по административния кодекс. Много, много сложна материя. Да, интересно така, предложение че, давате. Единен кодекс на дисциплинарните нарушения в магистратурата и един омбудсман, който съдебен омбудсман, който да защитава магистратите. А към ВСС ли да бъде структуриран този омбудсман или да бъде изваден? Той винаги омбудсман трябва да е независим. Той няма да е към. Интересно и кой ще трябва да го избира според вас? Защото е ваша идея, е така любопитна кой... наистина. Съвета, съвета би трябвало да го избере или някакво общо събрание такова... На магистратите. На магистратите. Интересно. Не само на прокурорите, не само на съдиите. Чудно ми е и като юрист как възприемате, защото аз на финала само за така леко и да се поусмихнем за критериите за главен прокурор, пак да кажа. Да. На способност за придържане и налагане на висок етичен стандарт. Притежава задълбочени знания в областта на правото, богат практически опит, ръководни административни умения и заведени аналитични способности. Изявена независимост, воля за налагане на законността, решителност при изпълнение на служебните задължения и принос за утвърждаване на правовата държава. Тук витиевати изречения трябва ли да влизат като критерии за нов главен прокурор, защото за мен това е... много ми е интересно как ще се измерят количествено решителността при изпълнение на служебните задължения. Всеки човек се вори с биографията. Да. Като му разгледате биографията, ще разберете дали е решителен. Аз въобще не изключвам възможността жена да бъде главния прокурор. Това е интересно. Между другото, теза, която тази седмица беше прокарана и от говорителката на прокурорската колегия, че жена може да бъде. Въобще, този вариант не трябва да бъде изключван. Ама защото е жена... Защото един определен човек се върти името като бъдеш главен прокурор. Има подходящи кандидатури, така да го кажа. Няма да коментирам имена, но има подходящи кандидатури. Имайки предвид, че току-що казвате и това за втори път се казва, между другото, в национален... Тук в ефира, пък по страницата на 24 часа беше интервюто. Колко според вас, каква е вашата информация, колко имена се въртят в момента за наследник на Сотир Цацаров? Няколко.
Извинявам се за шеговите отговор. Да, не, защото за жена е един човек, най-вероятно другите. Не, има. Има още няколко. Има варианти, смисъл, подходящи хора, аз това искам да кажа. Жена, като казвам жена, имам предвид да не се... Тази жена, за която говорите, прокурор ли? Тази наша професия, аз не съм в съда вече, но съда и прокуратурата са доста феминизирани. Ако някой има смелостта да изнесе статистиката, колко процента са жените в професията, мисля, че така, трябва да дадем сметка, че всъщност... Значи и това има полова дискриминация. Ако човека... Не, никакъв случай. Никакъв случай полова дискриминация. Това за мен би било добре, ако... Бъде жена, главен прокурор. Има подходящи кандидатури, така да го кажа. Добре, за последно. Жената, за която вие говорите, прокурор или съдия? Не коментирам. Добре. Няма как да изкопча нещо. Юрист е. То оставаше да не е юрист, нали? По-добре е да спрем с ветеринарите, които се занимават с всякакви неща. Добре, благодаря за този разговор. Благодаря, че отделихте от личното си време, защото имате и личен повод. Личен повод днес. Затова ви благодаря за това, че отделихте от това време. Ние продължаваме нататък. Ето как.